Здравейте на всички! Днес отделих от времето си, за да подредя всичко така, както ще бъде подредено на язовира и както ще го използвате вие. И мисля, че сега е моментът да ви отговоря на всички въпроси, които ми зададохте вчера като съобщения, като коментари и така нататък. Ще измеря всичко, за да се вижда подробно, и в едно видео ще събера какво точно представлява изработката на поръчков трипод, който вие искате да бъде изработен специфично за вас, според вашите размери и това какво вие харесвате. Започвам с въпроса за бъсбаровете, понеже това беше един от най-масовите въпроси. Защо съм сложил 50 см бъсбар на стойка от 85 см? Бях помолен от клиент, който се притесняваше какво точно ще бъде разстоянието между сигнализаторите и при употребата на макари, които са с този размер, нормални шаранджийски макари. Ето, нагледно може да видите какво е точно разстоянието между сигнализаторите и колко голямо е разстоянието между макарите. Понеже имах такъв случай с предишен трипод и с предишен клиент, опитах да обясня, че нормалното разстояние в предния и задния бъсбар е желателно да бъде 40 см. Аз лично ползвам 35 см. Показвам. Това е бъсбар, който е 30 см. Това е разстоянието. Това е бъсбар, който е 40 см. Всеки бъсбар може да бъде изработен така, както му харесва на клиента. Отливките тук умишлено съм ги оставил с отвор 16 мм. Тоест, това е тръба 16 мм. Ако клиента държи да бъде ултра, мега, хипер здраво, слагам му тръба 16 мм. Щом си плаща, аз съм длъжен да му го направя така, както иска. Затова все пак е изработено по поръчка. Но искам да покажа дебелината на 12 мм прът, който съм използвал. Ето там. Този прът е стандартния, който се използва при направата на бъсбарове. 16 мм е подсиления вариант, който се използва при направата на бъсбарове. Ако някой мисли, че тези 12 мм тръба може да ги счупи с 3 пръчки или просто с напъване, да дойде и да пробва да ги счупи. Аз знам как се чупи това нещо, знам как се реже това нещо. Едно K2L карбона е изключително здрав и надежден материал. Нито ще остарее с времето, нито ще промени качествата си. Предимството на карбона. Да се върнем на темата за всички тези компоненти. Когато клиента иска 16 мм тръба за бъсбар, казахме, правим го 16 мм. Клиента иска 20 мм дебелина тук или 30 см дебелина тук. Ето ги тръбите. 25 мм тръба, 28 мм тръба, 30 мм тръба. Малък му е трипода, няма проблем. Ето го подсилената версия на трипода. И щом клиента си плаща, аз ще му го направя така, както той иска. Каква е разликата? Този трипод струва 530 лева, този струва 1600. Дебелина, втулки, сглобки, разликата е огромна. Но щом клиента държи да бъде в топ изпълнение с топ компоненти, това нещо ще бъде така, както той го иска. Аз мога да го предложа, мога и да го изработя. Този вариант тук е с монтирана директно към основата, т.е. механизма, който ползвах вчера, го няма. Този съм го свалил и съм фиксирал основата директно към трипода. Сега ще обясня пак как става регулирането на краката, така че горната, предната или задната част да се свалят нагоре или надолу. Първо,
Ако искате да си свалите някоя от частите, използвате само и единствено краката, защото основата ви вече е фиксирана, тя няма как да се движи. Вдигате си трипода с една ръка, трипода е супер лек, вдигате си краката и по този начин пада предната част надолу. Ако искате да си вдигнете тази част, просто си връщате краката в положението, в което бяха. Препоръчвам на всички да фиксират краката на триподите си. Откопчавате задния крак, бутате го надолу и по този начин предната част ви се изправя. Връщам го обратно, ако искам да е в хоризонтално положение. Аз лично ще покажа как използвам моя трипод. Свален ниско до земята, така опората и центъра на тежестта са най-добре балансирани. Фиксирам задължително всички крака с колчета. Позволяват го, не е нужно да правите някакви какви или не интервенции. Сега отблизо искам да покажа какво според мен е оптималното разстояние, което е желателно да се ползва за този трипод. Да речем, че това е разстоянието. Сега ще ви покажа. Ето го. Тоест 35 е напълно достатъчно като разстояние, за да се съберат макарите без да си пречат една в друга. Виждате колко е разстоянието. Но 40 см смятам, че също е нормален вариант. Другото, което исках да покажа, ще вдигна отново стойката. Следващия въпрос – височините. Каква е точно височината на самия трипод? Меря всички размери, за да ги има. 75 см е до края на сигнализатора. 50 см е до края на долната част на основата. Това в момента е разпънато само в едно положение. Има още две, но не смятам, че те ще се ползват. Друго, ако искате да ви измеря, 60 см е точно центъра на бъзбара. Разстоянието вече го знаете колко е. Това е 85 см. Т.е. от бъзбар до бъзбар е 88 см като конструкция. Ако имате допълнителни въпроси, пишете ми, ще ги обсъдим. При всяка една поръчка тези детайли ще се уточняват допълнително. Пак казвам, всеки един компонент от тези ще бъде заменен с такива, каквито вие искате, и на база тях ще бъде калкулирана крайната цена като готов продукт, така да го кажа. Хубав и спокоен ден от мен!